господа. Започва предаването Държавност, общество, сигурност. Участници ще бъдем с колегата Мирослав Попов, юрист, международен анализатор. Аз съм професор, доктор на науките Нина Дюлгерова, историк-международник, който се занимава и с проблемите на сигурността, но именно в контекста на сигурността на днешния ден с колегата коментирахме какво да бъде заглавието на нашия разговор, нашата дискусия. И в последния половин час се разбрахме да сложим едно прилагателно, а именно неуспешен опит за политическа религия. Днес има две знакови събития. Едното е преговорите на енергетиците с правителството и с парламента, а второто е заседанието на Светия Синод на Българската православна църква, на което трябваше да се реши въпроса с собствеността, с мястото, ролята и присъствието на Руската православна църква в контекста на сградата на Руската църква Свети Николай в София и чрез решението на въпроса за отваряне или неотваряне на тази църква и влизането на български свещеници за осъществяване на дейност в нея, да се сложи край на брожението, което има много силен политически привкус, или второто, което, слава Богу, не се случи, да се отвори кутията на Пандора и да започнем да бъдем свидетели на едно надграждане на негативни решения от страна на Москва, от страна на Минск, реакция от страна на София, имам предвид в сферата на църковните, на съответните православни църкви. Но, слава Богу, това не се случи. И действително можем да говорим за неуспешен опит, тъй като решението на Светия Синод, произнесено от митрополит Киприан, е, че Българската православна църква не може да влезе и да работи в църква, която е собственост на Руската православна църква и е на територията на Руското посолство. Това е поредно предизвикателство. Аз лично го наричам предизвикателство към държавността, защото религията винаги е един сериозен ориентир за мотивация, консолидация и същевременно в една или друга степен конфронтация с други държави, с други църкви, което е свързано с духовността на обществото. Православната църква е доказана, че е доказано през вековете, че това е църква, чието служители работят и отстояват както духовността на своите, на тези, които са православни християни, но и същевременно са гарант за държавност. Гарант за държавност във всяка една държава, където има православие и което гарантира една консолидация и една сигурност, че обществото, поне в сферата на духовността, няма да се разделя и да се конфронтира. В този контекст може да се каже, че религията също в този процес, който днес, поне на този етап, приключи в рамките на Българската православна църква, беше повод да се включат в този спектър на противопоставяне службите за сигурност в Северна Македония, в България. Оказва се, че всички разбират от православие, но най-вече от юридически правни документи, в резултат на което ние от 21 септември, когато бяха експулсирани неправомерно и без аргументи руските свещеници, на практика в политическото пространство една от основните теми беше за руската църква, руското правителство, руския послан, руската посланничка. И всичко беше ориентирано с знак минус по отношение на това каква трябва да е съдбата на отношенията между руската
и българската православни църкви. И аз и колеги коментирахме, че се прави, слава Богу, неуспешен опит за украинизация на този въпрос. Знаем каква е съдбата на Киево-Печорската лавра и църквата, която президента Зеленски даже в същото време, когато тук експулсираха руските свещеници, той заяви, че затваря Киевско-Печорската лавра и на практика ще се бори там. Това не е църквата на Украина, а това е тази църква и нейните свещеници трябва да бъдат затворени, интернирани, изгонени. И когато започне борбата или войната срещу духовността в контекста на църквата, това означава, че държавата има големи проблеми. Но и по-важното е, че тя е изцяло зависима от чужди интереси. И то на църкви и служби, които са далеч от духовността, от истината и от основната мисия на църквата. Духовност, мир и бъдеще. Така че в този контекст бих искала да включа и колегата Мирослав Попов по тема православие, религия и политика, тъй като именно тук в момента се опитват да ни поставят пред едни много опасни за държавността и за България предизвикателства. Заповядайте. Благодаря, професор Дилгерова. Ще споделя няколко разсъждения. Сигурно няма да се подредени като в академично изложение, но пък надявам се да са по-живи и по-интересни. Първият момент, който трябва да имаме предвид, че тази война срещу източното православие нито е толкова нова, тя е поне няколко десетилетия, беше обявена преди 40 години близо. Това е... Не, ако някой е изненадан, значи не е следил внимателно процесите. Това е първият момент. Вторият момент е, че тази война срещу православието има своя ясен прицел. То не е самото православие като такова. Нейният прицел е православните хора, които трябва да бъдат отблъснати от тази църква, която им е най-естествено да припознаят. Третия важен момент е, че това вече някъде се е случвало, в това число и в самата България. Но самата България 90-те години, началото на 90-те години, имаше един продуциран, не е ясно и до ден днешен точно от кого, разкол в Българската православна църква. Да кажем името на разколника. Именно. Имаше няколко владици даже. Но той беше основния. Те се покаяха, част от тях след това, когато се видя, че техните послания не са пастирски и не се възприеха от вярващите. Тъй, че това вече се е случвало. Въпросът е какви изводи сме си направили. А изводът е този, че някой заблуди, това число една част от висшия клир, че сега вече след като сме влезли в условията на демокрация, пък и имаме демократична конституция, от тук нататък проблеми православието, църквата, вероисповеданията няма да имат никакви. Те са ги имали, били при предни исторически епохи. Това се оказа дълбоко невярно. Невярно в България, невярно в редица други източноевропейски страни. Напротив, на фона на този колосален сблъсък, който тече пълзящо, много често, остротата на политическата конфронтация, тя не е религиозна, тя не е конфронтация между едни вярващи срещу други вярващи, тя е на един клир срещу друг клир. Тази конфронтация, супер конфронтация в някои случаи, е закономерно явление и е част от едно много по-голямо противопоставяне. Аз ще кажа, че няма да се поколебая, да кажа, че това е едно геополитическо противопоставяне и че както преди да завладееш една държава военно, примерно казано, преди да я завладееш, още по-добре е да спечелиш битки на нейн терен в сферата на духовността, на идеите, на религията. Тъй, че за това става дума.
Войната срещу православието се води не само в България, въпреки че в Русия и България, в Украина най-осезателно, тя стигна много големи, много така високи степени на напрежение. И разрушение. И разрушение даже. Какви изводи трябва от тук нататък да направим? Част от православното разбиране за света е разбирането за християнския мир. За братството между православните народи, например. Този възглед е абсолютно игнориран от обективните процеси, да кажем така. С недоверие се подхожда към всеки опит. Нещо да се уточни, нещо да се договори. Факт е, че преди няколко десетилетия всички тези православни църкви, те са, мисля, 14 на брой, така имаха едно коректно сътрудничество помежду си. Винаги, разбира се, имало и напрежение. Не ги изключвам. Напрежение между центъра, ако това е, приемем, че Цариградската патриаршия Бартоломей. Напрежение между отделни църковни общности. Това е съществувало. Сега обаче става дума за нещо друго, много по-голямо. Сблъсъка наистина е колосален. Това, което се нарича война из териториите на Украина е едно. Това, което се случва в сферата на религиозното противопоставяне, вътрешно православно подчертава, е нещо сигурно по-силно. Изненадващо. Всички приказки за братството на православните народи някакси са останали в миналото или в някакви пожелателни такива виждания, които нямат допирни точки с реалния живот. Може да приложим фразата: когато ти говорят за мир, готви се за война. Древна латинска сентенция, така е, верна е. И в случая може да коментираме в този контекст. Тя е верна като фундамент на цивилизацията, така е. А тук ни говорят непрекъснато за мир. Да, да. Но аз съм длъжен тук да направя едно допълнително уточнение с много по-широк поглед. Виждате ли, отношенията между конфесиите, между църквите са били сложни векове наред. Имало е така наречените църковни войни, религиозни войни, част от тях доста по-кървави, отколкото сегашния, примерно, руско-украински конфликт, така да го кажем. Много по-кървави. Едно от най-великите мирни споразумения, с което приключва 30-годишната война, примерно там, преди 300 години, е илюстрация на както две дозини държави, кръгло казано, една срещу друга, воюват десетилетия наред. 30 години, 1648 година, са мюнхенските споразумения, с които на практика, освен че приключва така наречения период на религиозни войни, но се и поставя началото на нациите и на държавите като начало на тази съвременна система, в която все още продължаваме да живеем, където държавата с хиляди оговорки вече можем да говорим, че е основен субект на международните отношения. Мирният договор, който се случва след 30-годишната война, е един от фундаментите на цивилизацията. И продължава все още с оговорки отново да говорим, да има своите основни акценти, които се повтарят в една или друга форма в различните договори, споразумения и процесите, които гарантират в една или друга степен отношенията между държавите, но вече трябва да говорим и за международните организации, които... Когато се водила 30-годишната война и веднага след това, не е имал такива международни организации. Не, разбира се. Те са по-късно възникнали. Те след 1815 година за първи път започва да се проявяват една-две и след това, след Първата световна война... Виенския конгрес имате предвид. Точно това има предвид, 1815 Виенския конгрес. И тогава, реално погледнато, след
Втората световна война, вече можем да говорим, че имаме многобройни участници в международните отношения. Вече държавата не е основен. Той става в един момент едва ли не допълнителен сегмент в международното пространство. И тогава започват много стабилно да се създават, работят и в момента последни издихания, според мен, са такива организации, като Европейския съюз и НАТО, който 1949-та Североатлантическия пакт, 51-та Европейската общност, се създават и в момента. Това, което се случва, даже и през призмата на войната срещу православието, нека да си припомни Бжежински какво беше писал преди 30 години. Ние ще разрушим и православието, и Русия, чрез Украина пълна с предатели. Правят се опити, да, правят се опити. Нямаме край, не е поставена точка върху процесите, но се правят опити, които всъщност в контекста и на големия план на Сорос за разрушаването на Европа, който започва с призива на Ангела Меркел «Лата ще ви посрещнем» 2016 година. И преди това също има непрекъснато, има миграционни процеси. И най-интересното, че в почти винаги са от изток на запад. Искате ли да разграничим тези две няма проблем аспекта, защото аз много категорично ги разграничавам. За мен винаги са общи, защото това е една мозайка, в която така, в един или друг момент така се появява един или друг аспект, който става водещ, но нямам нищо против, кажете. Това, което трябва да се договорим, е, че идеята за междурелигиозните войни е вълнувала десетилетия наред, столетия наред, по-напредничевите хора. Европа. Края на 19 век, има много интересни инициативи, които са довели до това, което днес се нарича Световен съвет на църквите, например. Така е. Тоест, идеята да се намери предварително разбирателство между църковните общности, между религиозните общности, между техните духовни водачи и, така се каже, да не се допусне превантивно да се стига до такива кървави противопоставяния. И наистина, поне на пръв поглед, тук последните 100-120 години, ние строго религиозни войни в масовия смисъл нямаме. Имаме междуплеменни, междунационални войни. Етнически. Етнически, да. Което е... Но строго религиозни войни нямаме. Никога не е късно. Сега. Тук ще направя уточнение в обратна посока обаче. Всичко вървеше така и мирно и кротко, едва ли не, ако не се беше появил така наречения радикален ислям. Той беше създаден съзнателно. Да, отхранен, отгледан. Радикалният ислям, се опита да реставрира религиозни виждания от преди няколко стотин години, от ранните фази на развитието на исляма. Според които друговерец е просто враг и той просто, ако мисли по друг начин по църковни въпроси, подлежи на обезглавяване. Такава позиция има и тя има же. Ал-Кайда, да речем, ислямска държава. Точно така. Горе-долу, това е част от тяхната верска философия. Крайна непримиримост, крайна нетърпимост. Сега ние избягваме от съдържателен анализ на тези въпроси, като се обяваме абстрактно срещу екстремизма. И тероризма. И тероризма. В момента говорим за терористични акции непрекъснато, да. И срещу екстремизма. Така е. Това е, не е неправилно, но е малко повърхностно. Трябва да се види как се е злоупотребявало с доверието на вярващите. За мен това е ключовия въпрос. Това в основата на всяка една религия, на всяка една идеология. Да. Но особено сега сме на темата религия, нали? Да. Как се злоупотребявало с доверието на вярващите и как вярващите са били, както се казва, до такава степен извеждани в едно състояние на свръхвоинственост, свръхомраза. Това е проблема. Сега, слава Богу, по улиците на София, около Руската черква, никой не се готви да коли друговерецца или човека, който мисли по-различно. Според мен е много далеч от ситуацията днес.
Тя е свързана с собственост и канонизъм. Така. Канонични норми, поне това е в публичното пространство. Но тъй като искаме да очертаем реалните рамки на конфликтността в духовната сфера или в религиозната сфера по-конкретно, затова трябва да се уточни и това. Що се отнася до българския случай тук и българския скандал или разправия, то е абсолютно изкуствено предизвикан. Абсолютно изкуствено предизвикан. Той цели съвсем очевидни политически интереси да реализира, но освен тези чисто политически интереси, които са на повърхността, има и втори план, идеологическия, така, идеологическите внушения. Целта е да се инжектира омраза в случая на антиправославна или на антируска, на русофобска. Това е най-модерното в момента. Всичко, което може да бъде определено като антируско, може и да не е, но ние си го измисляме, посочваме, да, определяме, което не е. Което е конюнктура, което означава висока степен на конюнктурност без основания за бъдеще. Да, но да сте права, че е конюнктурно, защото аз мисля, че някои от тия процеси ги наблюдаваме доста по-отдавна като зачатък и че ще имат не кратко бъдеще. Въпрос на... Няма да бъде чисто религиозна конфронтацията, но тя може в определени моменти да бъде, така се каже, облечена в религиозни одежди. И сега не се направи опит за обличане в такъв формат, но моят умерен оптимизъм е свързан с това, че нещата не се решават тук в България и сега. Те са извън България. Ние сме дребна точка от голямата мозайка. Гледна точка категорично не съм съгласен. Напротив, нямам нищо против. Съгласна съм, така, че вие не сте съгласен. Не е въпросът, че сме малка държава, защото по същия начин се играят и в по-големи държави. По същия начин бяха продуцирани, беше продуцирана вътрешно-украинската война. Украина, извинете, мама, тя е малко по-голяма и второ има разлика между България и Украина, макар че моята теза е, че в момента войната се води срещу Русия и срещу България. И срещу Украина, между другото. Украина, за съжаление, Украина е обект, не, за съжаление, Украина е инструмент, който вече не можем да коментираме какво е нейното бъдеще, като съществуване, като територия, като граници, като формат. И второто, което е, Украина беше инструмент срещу Русия. Срещу нас, срещу България, това е Северна Македония, особено с проблема с историята. И второ, самия факт, че както в Украина, така и в България се опитаха да направят процеси за разрушаване на православната църква и на нейното присъствие в държавния процес. Това означава, че аз исках да продължа. Значи, географска точка сме малка, но ние сме с огромно стратегическо значение. От една страна по отношение на разположението ни Черно море, крайбрежието, Черноморското крайбрежие, второ с нашите възможности, с нашата история и с това, че българите не са случайна нация. Не случайно, аз го повтарям, но предпочитам да го повторя, за да не се забравя. Която империя се е хвана с българите, не е прокопсала. Второ, ние винаги сме на страната на победената империя. И трето, в момента ние коментираме проблема с Руската църква в България. Видяхме, слава Богу, резултата е позитивен по отношение на запазване на статуквото в отношенията българска-руска църква. Но от друга страна, това е част от един бърз и динамичен, бих казал, конгломерат от акценти, политически най-вече, финансови и икономически, които наблюдаваме последните няколко дни по отношение на Вашингтон и указа на Байден, свързан с 45-дневното продължава финансиране на правителството и категорично без финансова подкрепа за Украина. В Украина слушаме Зеленски, който непрекъснато обяснява как победата е точно затъгла и те вече са победили. Великобритания, където има остър спор между външния министър, който излиза и казва, ние, Великобритания няма вече възможности,
и трудно може да участва в финансирането на войната в Украйна. За сметка на това военния министър заявява, о, ние ще изпратим английски военни, които да участват в обучението на украински войници за участие в войната срещу Русия. Парадоксът е, че говорят за война, тя официално не е обявена. Русия си има СВО, но тук Украина, даже Украина, Обединение, Запад и Щатите говорят срещу Русия, че се воюва. Обаче, ако следваме каноните на дипломацията, политиката и войната, трябва да има така нареченото обявяване и от друга страна приемане, че има война и че Украина води война. В чисто политически и дипломатически план. Няма такова нещо. Професор Дилогирова, не е невярно това, което казахте, но аз ще възразя от позицията на един по-съвременен реализъм. Да, церемониала на международните отношения и в частност на военните отношения го допуска. Предварително обявяване на война, 24 часа дипломатическия персонал да се изнесе от съответната държава и така нататък. Виждаме, че тези неща не се спазват. Правилата вече не са актуални. Да, през 21 век тези правила не се спазват. Точно така, съгласна съм. И от тук сигурно един ден ще напишем някакви нови правила. Дай Боже да и кодифицираме в... Правото на силата, знаете, че това основният принцип на международните отношения. Правото на силата е върховно. И 19 век, края... Терминология. И целият 20 век така бяха силно застъпени едни по-идеалистични или утопични даже разбирания за това, че отделните нации, отделните народи са заинтересовани в последна сметка от установяването на мир помежду си, след кървави войни. Равноправни търговски отношения. Вижда се, че се случва обратното. Аз не казвам, че задължително, че войната е абсолютно неизбежна, но тя е много възможна на всеки един етап от последните 15-20 години. Виждаме го. Ние в момента виждаме локални конфликти, не световни. Световното, аз имам една такава теза, защото периодично чета и слушам, ето, ще започне Третата световна война. Съжалявам, но Третата световна война започна 2020 година с така наречената пандемия от коронавирус, след което се превърна в локален конфликт, защото преди това 21 век върви с локалните конфликти, разрушаването на арабските светски държави, като Ирак, като Либия, значи, Сирия. Значи не е започнал през 20-та година. Не, аз имам пред за коронавируса. Значи, само за това говоря. Няколко десетилетия по-рано. Кое? Третата световна война. Кое имате предвид? Това е вече нова теза. Кое имате предвид? Изброените от вас конфликти, например. Ма те не са световни. Те са локални. И това даже и украинската това казва също е локален. Това на нас привидно ни изглежда локални. Виждате ли, Третата световна студена война течеше няколко десетилетия, без да я наречем точно така. 89-91. Приключи първи етап. Студената война не е приключила сама по себе си. Тук съм много съгласен, приключи един етап. Да. Но една значителна част от изследователите решиха, че това е край от тук нататък. Мир, спокойствие, щастие, благоденствие, разбирателство. Имаме три елемента на студената война 46-та година. Източен, западен блок и третия свят. Третия свят от 2003-та започна да се разпада и да се превърне в арабска пролет. От 2016-та година така наречения западен свят тръгна с Брекзита и с избора на Тръмп за президент, който се опита пък да наруши модел от преди 100 и колко години след Първата световна война, модела за глобализация на света. Той реши и каза Америка на първо място и започна да прокарва много активна протекционистка политика. Затова си го смениха, защото той не влизаше в глобалния модел за унифициране на държави, на народи, на общества, на памет. Елиминиране на памет. Постъпваше по обратен начин. Точно така, на това, запазване на държавността. Държавността така е гаранция за бъдещето на хората. Всичко това, което става в сферата на религията е и отклик на сблъсък на две концепции за бъдещето на света. Съгласна съм с вас. Едната, която продължава да се опира на идеята за националната държава, като единствената рационална база на модерния свят.
И другата, която се опира, аз ползвам термина ултраглобалистките виждания. Да, може аз да наричам глобалната държава и глобалната банка. Ултраглобалистките виждания. Да, това са двата проекта. Съгласна съм. Те по друг начин си представят света. Те си представят света как всички тези национални държави, те са изчезват. Стопили са се, няма памет, прелели се. Няма образование. Няма национална култура, няма абсолютно национално образование, няма национални армии, няма национални доброволчества. Всичко това категорично. Това е така, обаче нека да бъдем оптимисти, че в момента действително сме в центъра на битката между тези два проекта. И това, което върви от, поне от миналата година, като поредица от форуми на различни, в различни формати на евразийски или може да говорим за азиатския геополитически вектор в контекста на БРИКС, на ШОС, на това, което даже и този форум, който тази година втори път се проведе в Владивосток, източния икономически форум, дава възможност да коментираме, че на всяко действие има противодействие. Това, което се случва там и което тук е съзнателно е сложено под сериозна цензура, но слава Богу, информационното пространство е свободно за тези, които искат да търсят и да намерят информация, все по-силно и по-отчетливо се разбира, че именно на изток тези организации в една или друга степен работят много динамично и са доста ефективен контрапункт на, както казахме, на такива организации като Европейския съюз и НАТО, които издишат по всички линии, които от година и половина съзнателно са поставени на изпитанието на икономическите санкции срещу Русия, но и с категорично изчезване лека по лека в бездънния чувал на Украина на военна техника, дали е стара, дали е модерна, дали е нова. И в общи линии резултатите не са позитивни. По отношение най-вече на политически и икономическия неолиберализъм на Запада, в резултат на което през следващите месеци се очертават доста интересни събития, които за мен лично са ориентирани към президентски избори или други избори. Например, 14 януари в Тайван ще има избори и интересно ще бъде как ще реагира Китай, докъде и какъв формат ще приема този процес на конфронтация. Април месец, края на март или април, руските президентски избори, ноември американските президентски избори. Това са ключови събития, които в една или друга степен ще бъдат ориентира за процесите, които в момента ни се струват като безкрайност и като непрекъснато подчинение на идеята не трябва да спиш, трябва всеки ден да ти поднасят някои изненади. Тя задължително трябва да бъде с агресивен оттенък, с засилваща се форма на абсолютна депресивност и невъзможност да възприемаш нещата нормално. И затова моята теза, не слушай какво говорят, а гледай какво правят. И най-големият страх е да се страхуваш. Не трябва да се страхуваме, защото това, което ни го поднасят, е действително в контекста на психологията. Казвам ти, че така ще стане и то като стане, свършва ти живота ми. Няма такова нещо. Те в това, което говорят, даже и това, което в България, вие сте юрист и може да го коментирате, днеска въпреки отказа на ГЕРБ, че ще подкрепи конституционните промени, ПП и ДБ, и Пеевски, доколкото разбрах, ще ДПС също ще откаже, но те си внесли предложенията за конституционни промени в деловодството на парламент. Има също така от Висшия съдебен съвет абсолютно неприемане на това, което се предлага. И ако човек възприеме буквално информацията, си казва край, изчезваме държавата, конституцията, всичко. Да, но всичкото е хипотеза. Нищо подобно не се случва. Именно това имам предвид. Така че човек не трябва да се страхува да приема нещата като част от големия спектакъл, който ни го поднасят и който, слава Богу, има здравомислещи хора, както в случай можем да приветстваме синода на Българската православна църква, които не се поддадоха на тези провокации с много нисък формат на реализация. Компрометира служби за сигурност.
в Северна Македония, в България, поставяш под съмнение, те даже не им дават аргументи, с които да се защитят службите за сигурност. И в един момент виждаш как цялата власт е в ръцете на хора, които не са в частност, са изцяло зависими, което означава, че имат много скелети в гардероба и се страхуват за това, което са направили досега. Така че, да извинявайте, това исках да ви дам думата, за да видя какво и как е. Моля да ми извините, ама това е положението. Все пак няколко уточнения съм длъжен да направя. Категорично. Значи, първото ми уточнение е за това, което говорим за глобалната конфронтация. Да. Редица мои и ваши колеги, имам преди тези, които занимават с международни отношения, няколко десетилетия се опияняваха от идеята за това, че кантовето произведение към вечния мир, ето сега тук ние сме на една крачка от неговата реализация. Така. Нищо подобно не се случи. Веднъж. Второ, идеята за едно неконфликтно бъдеще е дълбоко неприемлива, дълбоко нерационална от гледна точка на философията и на здравия разум. Тя не е и заложена в съвременния. Никога не е била заложена. Това исках да кажа, никога не е била в основата на отношенията между етноси, нации, религии и държави. Да. Съгласна съм. След като сме се разбрали, че политиката е сфера на интереси, интересите винаги конфликтуват в един или друга, в една или друга форма, в една или друга степен, острота и така нататък. И крайно време е да се освободим от тези, аз ще кажа, перестроечни утопии. Илюзии. Добре. Да, и едното и другото става. Че някакси ние вървим към един все по-спокоен, уреден, улегнал свят. Нищо подобно. Света в близките 15-20 години съм сигурен, ще бъде не по-малко конфронтационен, отколкото сега, а в някои моменти ще бъде и доста по-конфронтационен. В тези условия една нация има право на съществуване и ще успее да оцелее, ако играе според наложения модел на социална конфликтност. Въпросът е кой ще наложи модела и кой ще има силата и правото на силата, за да може да го формулира и да го изгради така, че да има бъдеще. Да, съгласна от гледна точка на темата, която се захванахме, тя mm-hmm. необятна, наистина. Абсолютно. Въпроса за междуцърковните противоречия, противопоставяния, религиозни войни, не дали си Боже, е много-много важен, въпреки че се не седи на първи план. Той е някакси на пръв поглед малко в страни. Част малко от мозайката. Част от мозайката. Много е съществен този въпрос, защото привидно създава едно усещане за откъснатост от тия светски, земни сблъсъци, конфликти. Там е друго, в храма, в черквата, както и да се нарече той. Това не е така. И след като това не е така, без да отричам, например, световното движение на църквите, ойкуменизма, като една могъща в някои моменти доктрина за това, че всички религиозни организации трябва да комуникират помежду си. А пък говорим за глобализация, реално погледнато. Да, тя е по-преди... Да, съгласна съм. Сегашна. Преди 20 век, когато да, се ориентираха. Да, края на 19-ти, като... първите елементи, така, началото на 20-ти. Така. Но официално щатите го ориентират от 1918 година. Удруоюсън, формулата за има пари, един, банки има един, и потребление. Конгрес на църквите от 1899 година, края на по-миналия век, на който се, освен всичките други, той е под егидата на протестантите. И те са водещи по принцип и сега. Така, под егидата на протестантите, но там примерно пристига и един голям индийски теолог. Да, кажете го. И се оказа, че той е най-атрактивния на този форум. Тъй, че когато говорим за ислям и християнство, да не пропускаме въпроса за будизма. Будизма ще играе все по-важна роля именно в тези отношения. Свидетели сме как
Индия си възстанови историческото име на държавата. Това е доказателство за засилващи се амбиции в международен план. Да. И дистанция от това е доказателство за освобождаването на Индия от такива колониални или постколониални наслоения и остатъци. Така е. Ние сме друга държава. Ние не сме Индия. Имаме историческо име. Държим да бъдем приемани с истинското ни име. Но това е държавата с най-старо във вековете запазено име България. И в Европа, и в света, не мога да кажа, но в Европа от векове, това е държавата с непроменено наименование. Дай Боже да я успеем да я опазим, защото напоследък съм малко така разтревожен от някои неща. Имате така. Прит, че бъдещето е пред нас и в общи линии зависи от българите. Ние имаме сила, възможности и това, че се опитват да ни обяснят как сме най-глуповите, най-незнаещите, най-необразованите на последно това място по всички неща в Европейския съюз. Популярна категория антибългари. Естествено. Успешно го правят поне последните 30 и няколко години. Аз обаче имам спомени, че малко по-отзад, по-отдавна са започнали тия неща. Така, антибългаризма да бъде като нещо като национална философия на тази част от българската полуинтелигенция, четвърт интелигенция или там каквото искате. Антибългаризма винаги е ори с русофобията, извинявайте, защото там знак на равенство се слага. По принцип да, но както се казва, това не винаги е на повърхността. О, да, не може. Глъжен съм да кажа, че въпросът за антибългаризма те първо ще става много важна тема в нашия граждански дебат. Но да се върнем на темата за православието. И вижте колко успешно играят някои глобални фактори. Настройването на една православна държава срещу друга православна държава имаше и диовари. Българо-македонските отношения. Руско-украинските отношения. Имаше и диовари. Искате ли да си припомни малко или много, кой политик от тези, които са водещи в държавите, които изреждате, са доказани професионалисти и същевременно те не са проверявани, обозначавани, посочвани и назначавани. Няма професионализъм, там има послушание. А дали ще говорим за Скопия елита, дали за България, за Полша, ако искате и за Чехия, защото Чехия от десетилетия насам ме изненадва, даже последните 4-5 години с тази активна русофобска политика, означава, че и те са поставени под знаменателя на особено и в енергийната политика, и в дипломацията. Това, което се случва в България, същото се случва в момента и последните няколко години в Чехия. Добре, аз ще кажа, че в съседната и Словакия, бившата и половина, да. Словакия, процесите не са толкова еднозначни. Ще излезе информация. Излезе информация как Русия участва и подменила изборните резултати в Словакия. Защо? И това е интриганство. Да, ама защото този, който вероятно ще направи правителство, е да се спре помощта за Украина и да не се увеличават санкциите срещу Русия. Значи Робер Фицо е най-успешният ляв политик премьер в Източна Европа точно последните 20 години. Така е. Три пъти вече министър-председател, сега му постави за четвърти път да бъде. Точно така. И 6-та, и 10-та, 12-та, 18-та. Сега, тъй като в нашата национална общност има разни приказки по отношение на католицизма и негативизъм по отношение на католиците и така нататък, срещат се такива неща, Словакия е една силно католическа държава. И тази силно католическа държава в момента, тя успява да наложи един начин на говорене поне по отношение на международните отношения, руско-словашките отношения, доста по-разумен, рационален, отколкото други страни, които нямат католически привкус. Мога да го обясня. Защо? Значи католицизма за словаците течение на няколко стотин години е бил начин на национално самоопределяне. И оцеляване. И оцеляване, да. Да кажеш аз съм католик, значи да кажеш аз не съм чех, например.
В рамките на Австро-Унгарската империя това са били много интересни процеси 19 век и именно процес на национална идентификация. Да. Така е. Да. Съгласна съм с вас. И въпросът е, че Чехия и Словакия се разделиха през 90-те години. Също доказателство. Въпреки, че Чехия е промишлената зона, а Словакия са, така да се каже, причастна. Има, са причастна, но има с висока степен между 4 и 5 автомобилни завода на световни фирми. Същата тази Словакия, за която казвате. Сега вече, да, не, казвам 90-те. Малко по-отдавна. Не споря, аз в момента обяснявам, че те се отделиха с големия риск да потънат някъде, но в момента се оказва, че те успяват. В Източна Европа... Оказва се, че им е свесен народа. То не е въпрос само за свесен народ, а за политици. Никак не е малко. Значи, Робер Фицо, пак казах за четвърти път, сега сигурно ще стане министър-председател, но неговия успех е рядък за Източна Европа, може и дори уникален. То последователен има ситуация, която да използва максимално добре, за да стигне до тези резултати. Така. Това беше едно отклонение, за да покажем, че и сред католиците има, както се каза, свестни хора. Не, напротив. Хората са навсякъде свестни, миролюбиви, но когато се наложат такива догми, като партия, църква, религия, етнос, тогава вече започва диференциацията и то по, бих казал, изкуствен начин, защото ние с вас съгласихме, че откакто свят светува, конфликтът е основна форма за съществуване. И в случая, когато се направи опит за нещо, това означава, че трябва нещата да се огледат, разберат и в крайна сметка да приключат. И то в позитивен за населението и за обществото процес и резултат. Професор Дюлгерова, каня ви на едно кафе отвън. Да, както се казва, благодарим ви за търпението, уважаеми зрители. За нас беше удоволствие да разменим с колегата Мирослав Попов теми по актуална за всички нас идея и процес, а именно на успешния опит за политическа религия. Благодаря ви.